Здравейте! В това видео започваме директно с анбоксинга на Xiaomi Mi Box S, известен също и като Xiaomi Mi Box 4. В комплекта получаваме самата бисквитка, която е изключително малка с приятен дизайн в черен цвят. Устройството има HDMI изход, USB вход, аудио изход и ход за захранване. В средата виждаме логото на Xiaomi. Това е удобен и лесен за употреба продукт, който не е особено скъп за функциите, които предлага. Получаваме също стандартните инструкции за употреба, захранващ адаптер, HDMI кабел и разбира се дистанционно за употреба. Ето го целият комплект от кутията. За по-добра интернет връзка, ние ще свържем нашето устройство с този USB Hub, който също така ще ни осигури допълнителни USB портове, но тази джарджа се закупува отделно. Най-напред ще свържим USB Hub с бисквитката и телевизора с HDMI кабела. Ще подадем допълнително ток на USB хъба, за да можем да използваме напълно функционално трите допълнителни USB порта, за да нямаме проблеми с захранването. След това включваме кабела за интернета. В първия USB порт ще свържем външния хард диск, който ще използваме за мултимедия. Във втория свързваме джойстика за Xbox, за да разсъкваме някоя игра. И в последния порт поставяме тази много готина джаджа, която представлява бежична клавиатура и мишка в едно. След като сте свързали всички необходими кабели и сте направили необходимите настройки, бисквитката е готова за употреба. Сега ще разгледаме самото меню и приложенията. Имаме Netflix, YouTube, Google Play, Kodi, IPTV и много други. Ето как изглежда YouTube приложението на Mi Box. А това е нашият канал, за който можете да се абонирате и да оставите един лайк на това видео. Ако имате абонамент за HBO Go, може да се възползвате и от това приложение. Същото важи и за Netflix, но за тях нямаме абонаменти. Друго, което можем да покажем е Google Play магазина, от който можете да си изтеглите най-различни приложения и игри. Имайте в предвид, че приложенията и игрите, които са оптимизирани за Android TV, са доста по-малко отколкото за смартфон, така че не се ядосвайте, ако любимата ви игра я няма.
Ние знаем, че повечето от вас, които гледат това видео, се чудят дали кодито работи добре на Mi Box-а. Отговорът е, че работи. Сега да поиграем малко на игри. Ще пробваме джойстика дали работи добре с Asphalt 8. Ако сте фен на ретро игри, като нас, има доста готини емулатори за Android TV. Ние ще изиграем една игра на кадилаци и динозаври. По-големите от вас знаят за какво става въпрос. Пишете долу в коментарите коя ретро игра ви е била любима. И няма как да пропуснем Супер Марио, класиката в ретро игрите. Ето, започваме и това беше най-бързата игра в историята на Супер Марио. И ето и втората най-бърза игра. Така става, като бъркаме копчетата на джойстика. Но стига толкова носталгия по стари игри. Време е да разгледаме настройките на Mi Box S. Тук можем да видим Android версията на устройството, настройките на дисплея, управлението на приложенията и други.
Благодаря, че гледахте нашето видео. От тук можете да се абонирате за канала ни и да гледате някои от предишните ни видеа. Вие бяхте с канала Стоимстър и до следващия път.